Здравейте хора в новото видео на света сървър. Както виждате тук, строя база, която е много грозна. Сега вижте. Лично съм я направил, но няма за. Също ново казино направих. Там нов блок. И там казино. Ето как се влиза в казиното, натискаш бутончето тук и ето машината. Много е сложна. Сега съм под казиното. Много е сложно. Също днеска не знам дали ще има стрим, но само събота и неделя ще има стрим. Мога вече. През пролетната ваканция може да има всеки ден стрим. През пролетната ваканция, която е много далеч. Така че за тогава също вече нося престилка. Престилчица. Да направя едно селфи на новия блок. Ето вика на чочка съм го преместил. Да, вече това съм го показвал. Челичките да обере само меда. Помощ! Снявай! Помощ! Умирам. Също имам вече резервни тук работи. Ето тук резервни работи. Ако някой от тези неща ми се чупи, аз съм сложила, ако умра, да ми се запазва инвентара. Така че пуска да чувате добре. Това е вече от днешното видео. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото